И лилавият отбор на воден от Иван Ралчев започва да кара по сечището. Те обичат да карат извън пистата в дълбок сняг, необработен, където да срещат нови трудности, скокчета, бабунки. Добре. При тях има и скиори, и сноубордисти, защото всички са най-високото ниво и имат инструктор с двете компетенции, и ски, и сноуборд. Бира се, не може да кара и ски, и сноуборд. Та днеска е на ски. Миналата седмица сноуборд, ця групата се водеше от сноубордист. Ура! Този прекрасен витушки ден!